И продължаваме с лекция 6. И сега ще говорим за формуляри и работа с данни. Преди да продължим, тъй като курсът е за PHP Web разработка, ние основно говорим за PHP. Предварително трябва да уточним някои неща и чак тогава ще продължим с работата с данни. Така, първото нещо, което ще обсъдим, е за това какво е HTML. Така, тихо! Първо, много хора из киберпространството си мислят, като Радо, че HTML е How to Meet Ladies. Но, не How to Meet Ladies. И за не... попадате в неудобна ситуация, като този пич, който там се прави, че дига и чубира да учи на Mac. Мака е яко, разбира се, това не е. Или как? Или как по API Email Bug Inspection. Така, тихо сега. Значи, първо трябва да уточним, че HTML не е това, не е How to Meet Ladies. Хрице? Хипертекст... Markup language. И какво означава? Еми, че не е език, език за... Хипертекст, markup language, имаме думата language. Да, но не е такъв език като PHP-то, например. Тоест, той се включва PHP-то и когато си изведете страницата и кода, и покава HTML кода, а не PHP-то. Така, принципно, прави сте. HTML цяло е абревиатура от Hypertext Markup Language и означава език за означаване и маркиране на съдържание. Или още по-добре казано, за да разберете по-добре, представете си, че имате една яка мацка, ето като тази. Да, има подробно означено всяко едно нещо, къде се намира. И тук става въпрос, че гърдите и точно означено с HTML. Това са HTML тагове, това също са HTML тагове. Но между двата HTML тага не са HTML тагове, всъщност това е самото съдържание, разбирате ли? С HTML означавате съдържание. Смахте ли какво е HTML? Означавате съдържание. Означавате структурата на съдържание. Да. Окей. Окей. Супер. Така. HTML, както всеки останал език, има основен елемент, основни градивни елементи. Всъщност това е тагът. Как се означава тагът? Чакай сега, тихо, аз съм лекторът, не си ти, нали? Аз ще кажа какво е, какво не е. Така, значи още за ето момент сега, само да оправя. Само да оправя, да го виждате отзад, е така по-добре. И да ми кажете дали така добре се вижда. Трябваше да увелича. Добре ли се вижда отзад? Супер. Значи, така почва един PHP документ. Сега няма обсъждаме точно как почва HTML документа, но идеята е, че основната градивна структура на таговете на HTML всъщност са самите тагове, като Chrome ще го затворя, че много разни. И всеки един таг, внимавайте внимателно, всеки един таг, това ще го учите някой в трети курс, други в четвърти, в пети курс. Всеки таг започва с знака за по-малко, последва се от името на самия таг, например, B, което B означава bold. След това, след като напишете името на тага, затваряте тага, т.е. пишете тази по-голямо, знакът за по-голямо, и задължително трябва да затворите тага. Задължително в повечето случаи. Има тагове като BR, който го учихме в PHP, което означава breakline, BR ето този, в който не е нужно да го затваряте. Но по-голяма част от таговете е задължително да се затварят. Това отваряш таг, а затварящия таг е същото, само че ето тук, преди самото име на тага, има наклонена черта. Още взето, това представляват таговете. И сега, примерно, ако между тези двете напишем здравей, аз съм дебел. Така. Не, аз съм дебел. И го отворим примерно с Chrome. Чакайте си я малко. То пък не мога по този начин. Трябва да отворя Chrome, който нещо се базика в мен. Нещо с мене. И това нещо с... И го направи... Аз не харесвам музика. Чакай, че бързият ми мощен компютър малко... Всъщност ще го заредя от localhost. Хайде, ще те блокира сега.
И да изчакаме една минутка да се помолим на Господ и той ще тръгне. Но то целият ми компютър забив интерес на истината. А, не. Само част от него. Кай, аз не мога. Курс... как беше? Коя лекция сме? 6-та? Лекшън 6, наклонена... Как се казваш? File.php. PHP ли беше? File.php. Всъщност просто се отваряме файла. И сега, както виждате, ето тук то се личи. Вижте как е малко удебелено. Виждате ли как е удебелено? Ако го напишем, просто текста здравей, аз съм дебел, ако го напишем така и напишем бърз, за да излезе на нов ред. Опа, секунда. Вижте, виждате ли разликата? Как едното е нормално, другото е малко по-дебелено. И всъщност, например, тагът B означава bold, което означава от Word и там всичките знаете, удебеляване. Примерно, ако искаме да направим текста наклонен, ще използваме тагът I от italic, което е наклонено. Така. И тук пак пишете нещо си. И сега, ако видим, всъщност текста ще бъде наклонен. Вижте го, той е наклонен. Нека да напишем тук един BR, за да бъде по-така... естетично. По-красиво. Вижте как излезат едно под друго. Едното е в нормален шрифт, другото е в удебелен и третото е в наклонен. Обаче в повечето... Да? Точно това ще я да казвам, че понякога се налага да използваме смесен, т.е. в даден таг да имаме друг таг. И в такъв случай, например, ако искаме дебел, примерно да го наклоним, но в същото време да бъде наклонен. Просто си пише, мен тук да го намаля. Ето така. Тук си пишем B, даже е така ще го направя на нова линия да изглежда по-добре. Аз съм дебел и ето тук си го затваря. Пише таг B, тук казвам, виж сега текста между този таг и този таг ще бъде какъв? Удебелен. И то сега тук казва здравей, аз съм и тук вижда сега, че има някакъв друг таг. И казва, виж сега текста между това и това и какъв ще бъде? В случая наклонен, да. И сега като изпълним кода, ще видим, че дебел в удебеленото ще бъде леко наклонено, както се вижда. Видяхте ли, малко е наклонено. Схванахте ли таговете, базовата и концепция каква е? Да. Значи пак повтарям, базовата им концепция е да се маркира дадено съдържание. В случая, в практиката, тагове като B, като I, като underline не се ползват, но в момента ви показвам как всъщност работят таговете и как всъщност какво представляват таговете. Пак повтарям, изтривам го това. Тагът как се пише? Пишем знак за по-малко, знак за по-голямо и между тях пишем имена таг. Примерно сега ще използвам U. U е underline. Underline какво е? Подчертано, точно така. И сега пиша знак за по-малко, знак за пак за по-голямо и между тях пиша U. И сега тук примерно ще напиша underline и това е. Сега ще видите, че текстът ми е подчертан. Така, изключително важно нещо. По-голяма част от таговете, както ви казах, са отварящи и затварящи. Тоест има затварящи се тагове, като например U, B, и нали, за underline, за bold, за italic. Но има тагове като br, които не е нужно да ги затваряте. И всъщност няма смисъл да ги затваряте. Като напишете просто br, те са си затворени. И е много важно, когато отворите такъв таг, в случая вижте тага сме го отворили, трябва задължително да го затворите. Задължително. И сега тук, ако напиша underline, запетая bold, и bold искам да ми бъде italic, трябва да спазвам следното. Който последен таг съм отворил, трябва него първо да затворя. А не, вижте сега, в случая какво ще стане? Underline ще имаме bold и bold ще бъде наклонено, нали така? Като цялото ще бъде подчертано. Точно така, ето. Всъщност, глупаво е тук да пише bold, нека пише italic. Ето. Така,
и задължително, вижте сега, отваряме първо U, след това отваряме I. И трябва таговете да бъдат затворени в обратния ред. Първо затваряме тага, който сме отворили последен случая I, и след това затваряме тага, който сме отворили преди това. Тук ако имаме 10 тага, разбира се, няма никакъв проблем. Тук пак след като затворим този, можем да си пишем, примерно, бла-бла, няма абсолютно никакъв проблем. Горе-долу схванахте ли за какво говоря? И пак гледайте да ви е форматиран кода. Ето така. И без никакъв проблем това ще си ни покаже. Ето. Някакви въпроси до тук? Какво ще стане, ако развъркаме на екрана редовете? Така, ясно. Ами ето сега, например, първо ще затворя Ото и после ще затворя Ито. Виж, то дори не ми го затвори автоматично, виждаш ли? И сега затворя Ито. Ами ще го подчертая до... Ето. Виждаш ли? Просто губи се структурата и трябва много да внимавате къде отваряте, къде затваряте. Значи първо задължително затваряте последният отворен таг. Примерно ако тук в Бъто имате, в Ито всъщност имате примерно Италик, и тук примерно имате някакъв друг таг, примерно Span. Примерно. И Span е за някакъв текст. Просто един текст на една линия ви излезе. Тоест, нали, комбинирано на една линия. И всъщност тя ще напиша Hey. И всъщност сега ще ми изведе Underline, Italic и Hey и бла на една линия. Но идеята е, че първо съм затворил Span. Тоест, първо съм, най-последно съм отворил Span. След това го затварям веднага. След това затварям I. Тук трябва да е I. И чак тогава затварям U. Много е важно да внимавате кой так е отворен и кой так е затворен, защото могат да се получат доста кофти резултати. Сега, например, ако вземем някакъв случайен сайт, примерно pravec.bg, и отворим HTML, значи на всяка една страница имате достъп до HTML, и просто кликвате десен бутон върху страницата, само да ми зареди. Десен бутон. И View Page Source, не знам колко се вижда, виждате ли го? Ето тук View Page Source. И всъщност, както виждате, това е HTML код. Всичкото това е HTML. И забележете, ето тук сега ще увелича. Така, 110, 125, още малко. Така, вижте сега, например, ето тук има някакъв таг Ли. Отваряме таг Ли, след това затваряме таг А. Пишем някакъв текст. Първо се затваря А и чак тогава Ли. Виждате ли? Ето тук. Отваряме Ли, след това отваряме А, след това първо затваряме А и тогава Ли. Тоест, каквото отворите първо, него трябва най-накрая да затвори. Тоест... Сега как ставаше? Така, значи имате първо отворен, примерно так, Ли. След това имате отворен тагът А, някъде в него. След това имате отворен тагът Б. Каква последователност ще ги затворите? Точно така. Първо В, след това А и чак тогава Ли. Значи това е много важно. Каквото отворите, трябва да се го затворите с малки изключения. Казват, например, че тагът БР, BR от breakline, БР, т.е. тези тагове, които не е нужно да се затварят. Схванахте ли го това? Каквото отворите, трябва да си го затворите в 90% от случаите, да кажа. Така. Обаче на нас като, да кажем, HTML програмисти, така да се изразя, това не ги удовлетворява винаги напълно. Защото има случаи, в които трябва да, примерно, имаме една картинка. Представете си, има една картинка. Имаме някакъв таг на картинка, която, примерно, е IMG. Трябва да запомните и ще запомните, че тагът за картинката е IMG. IMG. Ето, IMG. Това е тагът. Обаче, както знаете, картинките имат всякакви размери. 100 пиксела широчина, 200 пиксела височина и така нататък. Обаче на нас не трябва картинката ни да бъде примерно точно 23, примерно цяло и 5 пиксела.
на, примерно, на 40 пиксела. Нали, това е височина, широчина. Ще пиша на английски, защото е по-удобно. И тук е височина. Значи искаме широчина 23,5 пиксела и височина 40 пиксела. Тоест трябва да е някаква такава картинка. Искаме да е такава вертикална. Като това, тук отгоре ни е 23,5. И това тук, тази картинка отстрани, ето това, от тук до тук, ни е 40 пиксела. Така, обаче картинката идва в някакви други размери. Картинката, примерно, идва в същото съотношение, нали? Но, примерно, идва 100 пиксела, примерно на 80 пиксела. Но нас ни устройва. А ни трябва точно 23,5 пиксела. И всъщност по този начин ние няма как да уразмерим по лесен... Няма просто как да уразмерим, като напишем просто имидж. И всъщност точно тук се намесват тъй наречените атрибути на tag. Вие нищо не виждате отгоре. С малко забравя. Идват атрибути на tag. И примерно, ако искаме да направим връзка към даден сайт, използваме атрибутът A. Не знам, вижда ли се? Вижда се A. И казваме, сега тук ще става някаква връзка. И с тагът хре, което идва от, не знам си къде, полагам нещо си референс, хиперреференс. Показваме, имаме хре, равно, кавички, някакво си съдържание, случай ще кипи google.com, затваряме си кавичките и си затваряме на милисмана на самия таг. И всъщност хрев в случая ни е атрибут. Този атрибут казва на връзката, която на тази връзка A и задай да отива към http://google.com, когато се кликне върху Google. Сега някакъв малко по-простичък пример. Имате, трябва да вмъкнете картинка. Обаче, най-лесният начин е да използвате tagът image. Обаче, трябва да окажете по какъв, трябва да окажете на самия tag image, откъде да зарежда картинка. В този случай, tagът image, трябва да дадете, момента аз говоря, трябва да дадете tag, атрибут на тага src, което идва от съкръщение от source. Казвате src равно на кавички тук адрес. Примерно http чакай, че малко го обърна. Да. Знаеш ли какво? По-здорово пусти мултимедията. Най-добре да пусна мултимедията, дай там да ги демонстрирам. Защото там е малко много. След това съм 21 век. Така. Трябва ви, нали, картинка. И пишете image. Казах ви, по този начин се оказва това е тага за картинка. С този таг вие вкарвате картинка. Обаче трябва на картинката да я окажете откъде да се зарежда. И в случай използвате тага source. SRC. Казвате равно и кавички. Това е както променливите в PHP, само че няма доларче. И казвате source равно на, нека си харесваме сега примерно една картинка. Примерно ето тук тази картинка много ми харесва. Харесате си някоя картинка, натискате десен бутон върху картинката. Само че някакъв където има картинка. Примерно ето тук е десен бутон. Copy image URL. Всъщност ето това ни трябва. Така. И примерно сега image с ръка и тук показвам, поставям пътя на тази картинка. Всъщност ето image с ръца равно на двойни кавички, пиша адресът към картинката. И всъщност сега като запиша и като отида в страничката ми, виждате ли, че картинката ми ще бъде импортирана? Виждате ли? Самата картинка се отвори. Обаче сега вижте, например, ето тук каква е малка и тук каква е голяма. Виждате ли разликата? Тоест не е много голяма разлика, но има някаква разлика. В този случай използваме, например, ако искаме да зададем широчина,
Тоест, ето по тази, по хикс, ако искаме да зададем широчина, ето по това, казваме, ще добавим tag with WIDTH равно на примерно 100. Това означава, имаме картинка и задаваме 100 пиксела широчина. Тук не е необходимо да пишете px пиксела. И сега, като отворя, ще видите колко по-малко ще ми бъде картинката. Чуш не е много по-малко, но дайте, тъй като аз съм го увеличил, примерно 10 пиксела да бъде. Виждате ли разликата? Да. Идеята е, имаш имидж, с тагът, с атрибутът source указваш коя картинка да вземе и с атрибутът width казваш каква да бъде широчината. Обаче, примерно пък ако искаме височината, примерно ще напишем high, което от английски превод означава височина. High означава височина. High. А може, разбира се, можем и да ги комбинираме, да. Примерно 100 на 30. Обаче вижте сега как ще се разтегне. То не си разтегне, защото това е SVG принципно. Но нека в Google да потърсим някаква друга картинка. Примерно, кажете някаква... Тоест, сега и първата картинка ще използвам. Ето тая картинка много ми харесва, например. Да. Как става десен бутон? То пък аз тук не мога да я копна. Ще е на изображение. Така, хайде малко по-бързо интернет, така ако може, ще бъде супер. Да, нека се дисконект. Бре, аз трябвам някакви картинки сега, ще намеря нещо. Примерно, харесвам си, ето много хубава снимка. Или айде, wallpaper-а ми ще взема. Копирам го, защото това не е истина, да. Копирам го, поставям го в същата папка, т.е. копирам картинката тук. Копирам името на картинката, виждате ли, копирам името, десен бутон, копи. Отивам тук долу. И в тагът, вместо ето това HTTP правец, просто поставям името на картинката. Виждате ли? Така. И сега от същата папка ще ми зареди wallpaper-ът, който ще бъде малко с по-различни размери. Тъй като той е гигантски. Ай, какво стана? Ето, виждате ли как стана разширен така? Така. Ако махна тези параметри, ако махна high, защото иначе стане много голямо. Вижте как ще се уразмири. Тоест, ако зададете само width или само height, няма да има абсолютно никакъв проблем да си покаже картинката точно както трябва. И в случая, с тага source на image какво посочваме? Е източника, точно източника на картинката. Мислете логично, source идва от source, т.е. src идва от source, което означава източник. Значи трябва да напишем името на картинката. От тага width е широчината, ако знаете английски без никакъв проблем. И примерно ако ви трябва височина, ще кажете примерно 20 или 30 или колкото ви трябва секунда. И ето без никакъв проблем ще се смени. Така. Някакъв друг случай, например, може да ни потрябва пишем линк. И примерно имаме някакъв текст, примерно кликни тук. Вижте сега, примерно имам някакъв текст, кликни тук. И когато кликнеш да ти отвори примерно Google. Как става това? Използваме тагът A. Ето тук отгоре го написах. Пишем тагът A, задължително си го затваряме. И тук примерно, това е специфично за тагът A. Има атрибут, който се казва href, който преди малко ви казах, който означава, като кликнеш към къде да те заводи. И пишете HTTP, много е важно да напишете HTTP и примерно google.com. Виждате ли сега какво направи? Написах A,
href http://google.com, кликни тук и си затварям тагът. Много е важно тук, това равно и тази кавичка са много важни. Хубаво е да ги използвате, някакво задължително е да ги използвате. И сега, например, аз като отворя това и като кликна тук, нещо скапа, да, нещо не направих както трябва. Кликни тук. Всъщност ето това нека да го разкарам, може би то пречи, макар че ме съмнява то да пречи. Остана. Href, google.com. Ето бе, то зареди. С закъснение, но зареди. Просто, значи когато компютрите са мощни, просто ставят известни, да, такива забавения. И сега ето като кликна тук и като изчакаме определено време, ми отваря google.com. И с тагът A и неговият атрибут href указваме точно като се кликне даден текст или даден елемент, ще се отвори даден страница. Да? Супер въпрос. Тук използваме друг таг, друг атрибут, който се казва target. Target. Атрибутът се казва target и за да се отвори в нов таб, трябва да напишеш долна черта blank. Тоест, target, как се превежда? Дайте ми превод на target. Цел в нов таб, в нов празен таб. И сега, например, само да зареди, разбира се, и обновя страницата, като кликна тук, виждате, отваря ми се нов таб, нов прозорец и си ми зареди Google. И примерно вие като ви трябва някакъв таг HTML, пишете примерно AHTML и ето тук ви се отваря W3 Schools, е много добра, много сайт с много, много подробна информация за всичко и то тук ви пише всичко. Ето Definition and Usage, тагът A дефинира хипервръзка, която се използва да свърже, нали, даден, да се свържи да от една страница към друга, да. И ето, the most important, най-важният атрибут на A елементът е href, който всъщност казва към къде води линкът. Точно каквото ви обясних. Ето този tag href, не знам колко се вижда. Всъщност той казва към къде води, като се кликне това между двете A. И всъщност ето тук ви пише примерно от кои браузъри се поддържа, дават ви някакви бележки, съвети и ви показва списък с атрибутите. И ето сега имаме атрибутът href и тук казва, описанието пише, задава URL на страницата към която трябва да отидете. От rel, всъщност не ти коя ме пита, target беше. Вижте сега тук примерно target указва къде да се отвори новият документ. И примерно ако е blank и примерно ако цъкнем върху target, той ще ни опъти пък много по-подробно кое към къде е. Казва blank, отваря документът в нов прозорец или tab, в self казва отваря новият документ в същият прозорец, parent отваря където е родителят на рамката и така нататък. Но идеята ето този сайт w3schools.com е изключително полезен и аз дори аз го използвам постоянно. И тук просто когато нещо ме интересува, пиша и то става. Примерно интересува ме как да си вмъкна видео. Интересува ме как да си вмъкна видео. Пиша видео HTML. Примерно 5. И ето, w3schools HTML 5 видео. И тук ми описва подробно как се отваря видео. Имаме таг видео, широчина, височина, контроли и всъщност в тази страница ми е описано подробно как се използва тагът видео. И винаги, примерно, ви трябва как да посочите параграф. Ми пишете параграф HTML в Google, който веднага ще ви излезе този сайт и той ще ви обясни много подробно как се правят параграфи и много дори неща ще веде, но този сайт е много полезен. Освен този сайт ще можете един Stack Overflow, в който ако имате някакви въпроси, по всяко време stackoverflow.com, по всяко време може да питате. Ето, долу, не знам дали се вижда, но stackoverflow се казва. В
Тоест, сега по всяко време, като питате, гарантирано ви е, че до 10, 15, максимум 20 минути ще получите отговор. В повечето случаи. В принцип е на фирмата, не е там отговорите, с такива ще имаш. И всъщност, когато имате въпроси към HTML5 или към PHP или като към каквото и да гласува за софтуерните моми, в този форум стакъл върху отваряте нова тема и пишете. Но идеята, аз малко се отклоних, когато имате проблеми, примерно търсите как да отворите нов таб или как, например, да се добави картинка или как видео или как, ако искате да добавите падащо меню, пишете в Google и то ще ви излезнат резултати, ще ви излезнат много добри решения. Аз ползвам това, този метод работи. Когато имате проблеми, пишете в Google на английски задължително и ще излезе безброй решения. Така, сега искаме, например, айде да пробваме следното. Когато се кликне върху тази картинка предишната, да се отваря Google в нов таб. Искате ли да го направим? Не ме интересува дали искате, ще го направим. Така. Трябва това всичкото и почваме от начало. Ще да запитам, нали Луки и Хайдро да се използват и с процент? Да, могат да се използват и в процент, само че трябва просто да уточниш width, нали, width равно примерно на 100%. Трябва да се уточни процент. Да, няма никакъв проблем. Така, сега. Трябва да направим картинка, която като се кликне да отвори google.com. Това е картинката, WebOS, ето тази картинка, която вече съм я сложил в папка. Как процедираме? Откъде започваме? Някой друг? Откъде започваме? Трябва ни линк. Линк. Откъде започваме? Почваме от А. Логично, защото линк е от А. Пишем А href. Тук какво пишем? Линк на Google. Задължително трябва да започва с HTTP. Google.com. И може ли с тази започва? И след това ще напишем преди... А в нов таб как се отваряш? Кажи, Марто. Пуп. Сега както е. Да. Отваряме за... Давай, казвай, казвай. Не пишеш един друг, там трябва да стои адрес на картина. Точно. Там трябва да стои самия таг имидж. Сега ще видим. А как се отваряш нов таб? Бланк, долу на бланк. Това ми отне много време да го запомня как е между другото. Месеци ми отне да го запомня. Ами плат мета сетчарсет. Така, да. Значи, задължително като отворите так, първата ви работа е не да пишете в него след това, каквото ви трябва. Първата ви работа е да го затворите и внимавайте, това е много важно. Отваряте так и веднага като стигнете до тук го затваряте на мига, задължително. Задължително го затваряте. Това трябва е първата работа. Така. В мен да си спра интернет на телефона. Че получавам известия. Ето така е по-добре. Така. И сега как ще кажем снимката? По-точно така използваме имидж. След това? SCR. И трябва да окажем името на картинката. Просто копираме и тук поставяме. Дайте височина, примерно, т.е. широчина, примерно 200 пиксела. Как ще стане? 200 px. Не е нужда да пишем px. То по подразбиране е px. Точно това ще тях да направи, че не е ccr, а е crc. Source. Вижте сега, той е source и просто взимаме всички съгласни. С, Р и С. Това е. Може да примерно да използваме тага AMG и вътре да напишем SRC, после... Не, не може. Не. Пишем А, защото аз е за линк. След това пишем image. И всяко ще излее и изведе. Картинката и като я кликна ми отваря в нов таб. Така, това смахте ли го как става? Да. Нали изключваме факта, че не зарежда, но малко интернет е бавен и компютъра също. Така.
Сега. Сванахте ли атрибутите на таговете? Отзаде сванахте ли атрибутите на таговете? Сванахте ли? Не е верно за вас. Точно така. И тогава продължаваме нататък. Нямам си идея кое е нататък. Всъщност сетих се кое е нататък. И така, уточнихме атрибутите. В този случай, казахме, като указваме линк, трябва да използваме А и неговият атрибут href. И е много важно, когато уточняваме атрибутите, да напишем равно двойни кавички. И тук дадем много съдържание, което ни е необходимо. Продължаваме нататък. Структурата на HTML документа. Какво ще рече това? Значи как в PHP всеки един PHP код започва с по-малко посетител на PHP, където по този начин казваме, че пише PHP. Така и в HTML трябва да пишем някакви строго задължителни неща, когато пишем HTML документи, т.е. пишем HTML страници. Значи нашата лекция повече за HTML, отколкото за PHP, но просто е необходимо. Ще стигнем с малко и до PHP. Така, каква е структурата? Сега ще разберем. Всъщност то тук го има. Не се вижда много добре, но в презентацията го има, за да не ми се сърди по-съчувни акчен. Значи първото нещо е да кажем, че ще работим. Първото нещо, което правим, е да уточним коя версия на PHP на HTML работим. Работим с HTML 5, която е най-новата, която дори още не е официална. Ще стане официална през 2022. Тоест тогава ще стане финална официална. В момента официална финална е 4.1.xHTML, мисля, че беше. Така, как оказваме версията? Пишем так по-малко, удивително. Тук пишем doctype от съкръщение на document type. И пишем просто HTML и затваряме. Това е. И така трябва да започва всяка една HTML страница. Нека да ви дам пример, например от правец, как започва. Правец.bg. Как започва? Това е първата линия? Doctype HTML. Следващото нещо, след като сме оказали типа на документа, е да напишем задължителните тагове, които са ни необходими. Които са? Първият е HTML. Така. Това е малко. Първият таг е HTML. В него казваме, че ще имаме HTML код. В него имаме таг head и под тага head имаме таг body. Значи представете си, вие сте човек, имате глава, имате и тяло. HTML документ същия начин. Има, казваме, че HTML документ. Отваряме, затваряме HTML. Пишем, тук имам глава, тук имам тяло и действаш. Това, което потребителите виждат, внимавайте, това, което потребителите виждат, е в body. Тоест, ако напишем нещо в head, то ще се изведе, обаче няма да бъде валидно. И в head се слагат системни неща на самата страница, системни конфигурации на страницата, като например заглавие, encoding, връзки към различни скриптове и тем подобни неща. Така. Това е основната структура. Пишете doctype HTML. Забележете за удивителната, защото удивителната много я изпускат като цяло хората, нали, които те първо започват да занимават с HTML. Следващото нещо, като напишете doctype HTML, е да напишете HTML, да затворите двата тага и между тях да напишете двата задължителни тага head и body. От там нататък нещата са опционални, т.е. незадължителни. Така, сега какво става като отворим тази страница? Ми, нищо няма да изведе, защото в body нищо не сме оказали, че има. Както виждате, нищо не извежда. Но като натиснем десен бутон View Page Source, виждате ли? Имаме ли ги? Имаме ги. Ето, абсолютно същото. Малко разлика в цветовете има единствено. Но е също. Сега, вижте, например, ето тук отгоре как пише, виждате ли ето тук, не знам, чакайте, сега ще намеря лупа. Как е лупа на английски? Magnifier. Не знам дали го има.
с моят супер бърз компютър. Да бе, той излезна просто бавно зарежда, разбираш ли? Ти защо зовеш HTML документа в Local Host, като можеш да защото после ще го смесваме с PHP заради това. А, вижте ли ето как пише Stack Overflow? Обаче на нашата страница нищо не пише. Ами айде да напишем примерно курс. Примерно. Както се минимизира и там. И как ще стане ми просто как е заглавие първо на английски? Как е заглавно? Ми предлагам тогава да напишем title, обаче в head, защото това е като конфигурация. Това не се показва самото съдържание, това е като конфигурация на страницата. И нека просто в тага head, в главата, напишем тагът title. И тук напишем, примерно, какво ще напишем? Курс. И сега нека видим какво ще излезе. Нека да увелича за по-голяма емоция да се вижда. И като презаредя страницата, вуаля! Пише курс. Тук мога пише каквото си искам. Чакайте само това да го махна, че ме дразни. Ей бе. Тук мога да слагам каквото си искам. Мога да сложа, примерно, Любчо, което е напълно случайно. И ето като презаредя страницата, не се показва Любче. Тук мога да пиша неща на китайски, на японски, няма никакъв проблем. Но възниква понякога проблем, всъщност има проблем очевидно, че трябва да уточним енкодинга. И това става следващата стъпка. Използваме тага мета. Мета казваме, за да зададем енкодинг, казваме meta-char set utf-8. Тук мисля, че трябва да имат ренце. И по този начин абсолютно никакви проблеми няма да имате с кирилицата, каквито имахте преди. Нали имахте някакви проблеми с кирилицата, като пишете домашните? Ей това, като направите такива проблеми, не би трябвало да имате. Ето, кирилицата си за без никакви проблеми. Така, и кои са задължителните части? HTML, head, body. Точно така. Как се оказва заглавие на страница? Title. Но title се слага в head, тъй като е системно. Това е системна настройка. Как може да го запомните, че е в head? Ами вижте сега. Виждате ли го някъде в страницата, в съдържанието? Под тази сива линия. Виждате ли го? Не го виждате. Никъде не пише title нещо си. Иначе е системна настройка. Title е системна настройка. Meta-част е системна настройка. Meta-name нещо си е системна настройка. Значи всички мета-тагове, линк-тагове, скрипт-тагове са системни настройки. Името и това, което говориш, то ти е в главата, не ти е в тялото. Точно името ти е в главата, не е в тялото. Виж, много добър начин да го запомниш. Вашите имена не са в тялото, те са в имената в главата. Примерно ти си казваш, примерно Мартин. И твоето име не е в тялото ти, името ти е в главата. Ти не помниш името на дадено нещо в тялото, го помниш в главата. Много добър начин го запомниш, наистина много добър начин. Та така, задължителните са doc-type HTML и после таговете HTML, в него тага head и под тага head тага body. В тага head какво си оказваха? Какво си оказваше в тага head? Заглавие, чак се... Кажи, Мартина. Системи. Точно така. И в тага body неща, които се показват. Така. И добре, продължаваме нататък. Сега ще говорим за HTML форми. Ай, всъщност, когато пишете, всъщност момент само да допълня, когато пишете тук някакви неща, примерно параграфи, глупости, работи, те се пишат в body. Всичко, което излиза, което се показва ето в това поле, тук е голямото, сега ще ви го зареди, разбира се. Цъкнах го. Еми, заби го. Ето тук, каквото виждате в това голямото бяло нещо, то е в body. Всичко под, всъщност всичко, което ето в това пространство,
се намира в Боди. Виждате ли го бялото пространство? Да. То може да е и цветно, както примерно в този сайт. Но, да, въпросът в принцип е. Та така. Добре, продължаваме нататък. Четеме форма. Значи заглавието беше на урока форми, формуляри. И след колко време, след 45 минути, дори почти час, стигнахме всъщност до същинската част от урока. И сега говорихме за HTML, а от домашния има много време. Сега почваме да говорим за HTML форми. И първото нещо, което е, преди да продължа, е пак да ви покажа ето тези основни тагове, които преди малко пропуснах. Тагът BR за какво беше? Така. По този начин се означават коментарите. Ето по този начин. По-малко удивителна две чертички. Пишеш нещо и си го затваряш. Това тук малко съм, не знам защо се излезна или невалидно. Но по този начин се показват коментарите. А какво бяха коментарите в програмирането? Компилаторът, интерпретатора и така. Да, част от кода, която се игнорира при изпълнението. И тук съм ви направил списък с основните тагове. Ahref. Ahref. Това съм задължителният атрибут, който е като чанаш. След това div, това е за даден блок. Тагът p е за какво? Параграф. P, параграф, параграф. Мислете и логично. Формуляра е с форм, защото просто на английски така. Поле за въвеждане е input. От въвеждане. Input? Input идва от въвеждане. Select идва от нещо си за избиране. Това е падащо меню. И options са някакви други неща. И всъщност, като цъкнете в презентацията на този линк и много други, ще ви покажа пак от сайта W3C. Ще ви покажа пълен списък с всички HTML5 документи. Пардон, тагове. Който между другото е доста обширен като цяло. Огладнях. Ми, сега насвършвам месеца. Моля? Да. И вижте колко много са таговете между другото. Малко така ще ги прилистя набързо. Айде бе по-бързо. Вижте колко са. Има още и още. Всъщност това тук вече не са. Всъщност това не е пълен списък с таговете. Това са само новите тагове. Това са само новите тагове. Но както и да е. В W3C има туториал, който го мините в целия. Вие ще бъдете гуру в HTML. Как се кажеш? Нещо си... Сети се, да. Окей. Та. Някакъв Python се го свързва, не мога да сети който. Ами да, kind of. Така, казахме структура на HTML документа и продължаваме към HTML форми. И всъщност тяхното цяло, значи казваме на български накратко HTML форма, но всъщност пълното им наименование е HTML формуляр. Това е цялото на формулярите в живота. Да пуснете някакви искания към дадена институция, нали? Това се ползват формуляри. Дали било формуляр за записване в училище, дали би било формуляр за освобождаване от домашни, или от числе по физическо. Това са все формуляри. Само последната на лекция. Да така. Те формулярът, неговата цел е да изпрати някакви данни, които да се обработят. Така е в истинския живот. Ти пращаш формуляр, примерно до директора, който формуляр директора, примерно това е някаква бележка, който молба, примерно, който кажеш, моля да ме освободите. И той като види, да, ти, нали, това е валидно, окей, печата, подписва, връща си бележката и си освободен от часовете. И всъщност формуляра в HTML, неговата цел е абсолютно същата. Изпращаш някакви данни до сървъра, който сървър вече в PHP, т.е. да, и вече той ти обработва и ти връща някакъв резултат. Ти винаги на какво или погрешка. Добре, втори мисъл. Така. HTML формите се използват системи за вход, за регистрация, за търсачки,
за работа със сетите, онлайн пазаруване, навсякъде се използват. Дори ето сега, примерно, ще отворя някакъв напълно случайен сайт. Правец.bg. Айде не, тук моят правец, примерно. Ето тук сега. Виждате ли където пише вход за клиенти? Тук сега ще покажа един хак. Като натисните десен бутон Inspect Element, започва ти инспектира самата страница и ти показва всъщност кое какво е. Ето, съвсем случайно, тук не знам колко добре се вижда, сега ще увелича. Това е много шибан на този Mimifier. Цък-цък. 400 ми е много. Айде дай един надолу сега. Ето, виждате ли тук форма, където пише? Не знам колко добре се вижда, малко размазвам. Ето форма. Колко се вижда, нали? Както и да е. Но идеята е, че съществува това форма и това форма се използва навсякъде, наистина навсякъде. В Google какво мислите, че ползват? Ми форми. И целта на формите е всъщност, като се изпрати някакво съдържание, което фъкви с тези снимки. Като се изпрати някакво съдържание, то да бъде обработено от сървъра. Изпращате някаква информация от вас като клиент, изпращате на сървър, че той обработва и вие се кефите, че той ви обработи информацията. Значи, принципно ги обяснявам някои неща няколко пъти, за да може да ги разберете точно както трябва. И всъщност, това е целта. Ето сега, примерно, това е примерна форма за вход. Трябва сега ще направим форма за вход, в която пишеш потребителско име в едно поле, пишеш парола, натискаш бутона логин и ти се логваш. Всъщност ще го направим отчасти сега това, защото това ще го има и в домашното. Но ще го направим от частки. И от частки домашното ви е на 3 четвърти ви е решено. Ей така. Така. Сега. Къде ще пишем тага форм? В head, в body, извън тях? В body, защото е самата страница. Точно така. Ще го пишем в форм, а в body. Значи в sublime ти, където ходиш sublime. Като напишеш името на тага и натиснеш tab, то автоматично ти го отваря и затваря. Така, тагът form има, принципно няма задължителни параметри, но е хубаво като пишете form да напишете метод. И тук да кажете в случая много важно тук, което е сега, всъщност първо него трябва да кажа е, че имаме два метода, метод get и метод post. Значи, това е всъщност на тези методи. Значи, когато вие правите заявка към сървъра, има два вида заявки. Първият е просто искате да вземете някаква информация и вторият е изпращате информация, която искате да бъде запаметена, обработена някаква важна информация. Примерно, когато имаме форма за вход, имаме потребителско име и парола. Обаче, get методът, той е малко кофти, сега ще разберем защо. Защото не, всъщност, нещата ти са изложени в адреса и ако направиш една логин форма с get, метод get и самата заявка бъде от вид get, паролата ти ще бъде показана в адреса, което е тъп. Нали, представете, изпращате, въвеждате си данните, потребителско име парола и отгоре ви се показва потребителското име и парола, които сте въвели. Тъпо е, защото много лесно може да се проследи, ако нямаш никакви знания по програмиране. Така, и методът get всъщност е подразбиран. И данните се изпращат като параметри на URL адреса. Какво ще рече това? Ето тук, след URL адреса, това е URL адреса, може би пак трябва да увелича. Ето тук като допълнителни параметри се посочват с въпросителна. И примерно пишеш username равно на MyCool nickname. И ако искаш да укажеш друг параметър, пишеш и. Оф, айде бе. И тук пишеш примерно password равно на qwasd. И по този начин се изпращат данните чрез GET. Момент само да намеря начин как това да го затворя. Така, това е много досадно. Така.
И по този начин се изпращат данните при GET метода, което е кофти, защото всеки може да ти види потребителското име и паролата. Докато ако бъдат POST, който е другият вид, те ще се изпратят така и никой няма да ти види, поне с базови познания няма да може да ти види какво ти потребителското име и парола, които си заявил. И всъщност целта на метода GET е да се приправят някакви базови неща, без да имат връзка с някакви чувствителни данни, като пароли, като банкови сметки, и така нататък. Защото просто веднага може всеки един нормален човек да види адреса, да ти види паролата и да штраква с пръсти да се кефи, че може да ти разбери. Просто ли си съм малък хакер? Кракер. Не знам какво точно те е. Моля? И идеята е, методът GET се използва примерно за търсачка. Вижте сега, например, Google как работи. Пишете в Google дадено нещо. Примерно, примерно науката C пише и вижте google.bg, може би пак трябва да увелича. Абе отзад вижда ли си? Да. Search, ето питанка Q равно на UKT C, виждате ли това? И тук има някакви други параметри, които нас като цяло не ни интересуват. Но търсачките са изключително подходящи да използват GET параметри. Защото ако не няма GET параметър, няма може да натиснеш F5, да обновиш страницата и става кофти. И е досадно. Да, разбира се, това трябва да го спорваме. И другият метод, който ви казах е POST, който общо взето служи за обмяна на важна информация, на чувствителна информация. Най-подходящата за това. И данните му не се изпращат в URL адреса, не се показват отгоре. Аз се показвам в HTTP body-то, което е малко по-специфично, нали, малко по-сложничко, но не е много сложно, нали, да се види как става. Внимателно. Какво каза? Вашето имаше Да, трябва да избереш кой подходящ, да. И методът по-сигурен начин. Да. Точно така. И когато имате важни неща да прехвърляте, пароли, особено пароли, банкови сметки и тем подобни важни неща само. Ами, няма смисъл използвате просто GET. Използва се просто винаги при вход, правите система за вход, използвате POST. Правите система за регистрация, ще използвате POST. Правите за забравена парола, използвате POST. Правите за, примерно, за активация на ваучер, използвате POST. Така нататък. Правите търсачки, използвате GET. И сега в тази таблица са много добре сравнени разликите между двете. Целта на GET е да извика ресурс от посочен адрес. Тоест, примерно казваш GET, примерно page равно на home. Докато целта на POST е да получи някакви данни, т.е. да изпрати някакви данни, не да получи, да изпрати някакви данни, които данни по-късно да бъдат обработени. И всъщност точно това е основната цел на POST. Неговата цел е да изпраща данни, които да бъдат обработвани. Така, следващата разлика. Резултатът на GET се кешира. Какво означава? И примерно, запазва ти се някъде в компютъра. Докато резултатът от POST не ти се кешира. GET може да се кешира, т.е. кешира означава един вид, не мога да го обясня какво означава. Защото ти е въпросът е ли има кешто за по-бързо зареждане? Точно, да, за по-бързо зареждане. Може да се кешира точно по-бързо да зарежда, POST не се кешира. Никога POST не се кешира. Това са неща, които просто автоматично стати вие не можете да ги контролирате. Следващото нещо е, GET си оставя в историята на браузъра. Примерно влизате в някакъв сайт, няма значение какъв. Когато използва GET, историята ви ще бъде запълнена, че вие влизате в този сайт. Обаче, ако сайт използва POST, което е малко сложно, че цял сайт да би използвал POST, данните не оставят в историята. Не оставят. Тоест не могат да бъдат запазени в самата история. Следващото нещо, GET може да бъде запазено като bookmark в любими. Но POST не може, защото просто URL адрес не го позволява. Може да си изпрати GET като линк, обаче POST не може. GET има ограничение на дължината до 2048, мисля, че това са байта, докато POST няма абсолютно никакво ограничение.
и GET може да принася само AC текст, което аз текст не знам как се произнася. Което също са си просто, просто са си някакви... Самият текст си е... AC текст. Аз го викам AC. Докато пост, освен нормален текст, може да прехвърли файла, които се... Така. И, когато ви трябва търсачка, кое ще използвате? А, примерно, регистрация в банкова система? Защо? Защото е сигурно, защото ще видят банкова сметка и... То не че е толкова сигурно, но е по... С една идея е по-сигурна. С една много малка идея е по-сигурна. Значи... Да. И всъщност, нека да напишем набързо една форма. Според вас какъв беше, казахме, че е форм метод. Така, метод, тук какво ще правим сега? Правим логин форма, какво ще използваме сега? Какво ще го кажем? Юзерне. В метода, какъв ще ни бъде метода? За логин формата, какъв ще ни бъде метода? А, пост. Какъв ще бъде? Пост. Правим логин форма. Форма за вход. Методът какъв ще бъде? Ще бъде пост. Защото ще имаме парола, която паролата е нещо, което е по... Няма нищо точно с кейс-сензитив. Но паролата е нещо, което е, как си кажеш, по-такова финна материя, т.е. такова ти е всеки да може да види паролата. Затова ползваме пост и тук пишем пост. Следващото нещо е... нека да видим ето тук да се върнем. Трябва да окажем това, което един вид е като етикет, нали така? Това е като етикет на полето. Как е етикет на английски? Етикет. Етикет не. Етикет. Лейбъл. Етикет е лейбъл. И пишем лейбъл. Ето лейбъл. Пишем примерно потребителско име. Хайде на... Да, хайде на български. Потребителско име. И пишем примерно две точки. След това полето как беше input. Запомнете полето, полето за входящи данни input. Запомнете го, in означава вход. Put означава вкарвам. Вход. Input. Type text, за да му кажем, че ще бъде текстово поле. Ще му дадем име примерно username. Внимайте тук малко предните линии. Да, няма проблем. И всъщност какво му казвам? Имаме текстово поле. Текстово поле, skip text, което има не username. Така. Сега, какво става като това го отворим? Ами, имаме точно потребителско поле, някакво поле, т.е. имаме етикет. И имаме на... имаме на самото поле, имаме самото текстово поле. Обаче, трябва да свържим по някакъв начин, не задължително, но е хубаво да свържим етикета, този етикет, потребителско име, с полето. И как се разбира дали са свързани правилно? Ми като цъкнете върху етикетът, трябва директно да тръгне да пише ето тук. Тоест, когато цъкнете тук, трябва директно да стане ето това. Сега ще разберете как се свързва. Значи, нека да помислим логично. Трябва да свържим етикет за поле. Как е за на английски? Форма. Добре. Значи, къде трябва, примерно, разбираме, че трябва да го бутнем да свържим лейбъла с импута. И трябва да го свържим с for. С тага for, атрибутът for. Къде ще го свържим, на лейбъла или на импута? На лейбъла. На импута. На лейбъл. Защото казваме лейбълът за юзернейм. И сега като му кажем for uname ще го съкратя. Трябва да ги свържим. Обаче на ето този input трябва да му добавим още един атрибут ID, който трябва да съответства на стойността на for. For, т.е. ето това label for uname и input id uname, трябва това uname да са еднакви.
Така. И какво става? Когато цъкна върху потребителско име, вижте как автоматично то се свързва към полето. Това не е задължително да го използвате, но е силно препоръчително. Да. Може да го направим, примерно, да имаме някакви картинки да се повтарят. Отгоре в чет да напишем мега към картината, това флори... Свечно, с малко ще видим. А, не, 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 това е различно. Значи това фор е различно от фор в PHP. Не, говорите пак така да използваме този принцип да напишем всеки път линка, но да се използваме пак така някои... Не, не става. Не става. Ще го очакваме в PHP. То става по друг начин. По този начин свързахме потребителското име с паролата. Внимайте малко тук. Внимание. Така. И следващото нещо, което трябва да направим е, кое поле, потребителско име, друго поле, какво ни трябва? Парола. И вход. Е, чакай. Сега. Нека му дадем една нова линия, BR. А? Да, разбира се. А то пак се вижда доста добре, между другото. Същото нещо, което ще направим е за парола. Да, пак лейбъл. Парола ще го кръстим. И дайте направо сега да му дадем tag for. Как ще се казва ID-то на? Pass, примерно. Супер. И сега долу какво пишем? Input. Type. Password. Така, в случая ни е текстово поле. Всъщност текстово поле ни е, но е текстово поле за парола. Трябва да е с кръгчетата или там с звездички. И затова използваме input type. Password. Password. Name как ще му дадем, примерно password. И ID, как ще е ID-то? Случай? Pass, точно така. И нека видим какво стана. Парола като... Вижте, то дори автоматично ми го попълни. Парола и като кликна върху парола ще ми се отвори това. Ако тръгна да пиша нещо, щом е в такива звездички, маскирано е, значи карали сме паролата. Да. Да, го... да, аз тук там ще я да отида. И сега, кое е последното нещо, което ни остана? Бутон. Не, поле, бутон е. Значи, има няколко начина да се пишат бутони. Първият начин е, всъщност каква е целта на този бутон първо? Да изпрати формата. Или казва на английски submit. На английски е така, submit the... как е форма? Form. Submit the form, да. И значи ще направим примерно button. Логично какво е button, нали? Какъв тип ще бъде? Трябва да изпраща. Да submitва. Input submit. И между тях, примерно, пишем вход, примерно. Сега какво ще стане? Сега ще върна. Вау, имаме бутон. И като натисна Enter, формата ми ще се submitне, както виждате, призали диск. Примерно пиша нещо си. Натискам Enter, става. Натисна бутона, пак се submitна. И вижте, нали беше пост, задавахме метод пост. Вижте, като се опитам да обновя страницата, какво ще ми каже. Питаме, сигурни ли сте наистина, че искате да заявите същата информация? Докато, ако си направите формата за вход с get, нека само да ви демонстрирам. Ето, променя метод get, като дойда тук и като заредя страницата отново. Вижте, вижте какво става, като натисна бутона вход, вижте адреса. Какво ще кажеш тя? Хубаво ли е? Кофти е. Не, хубаво. Кофти е. Добре, обаче тия юзернейм и пасворд, откъде ги вади тия? Вади ги от атрибута name. Ако ето този атрибут name, примерно го кръстим, примерно, potr-име, и тук напиша potr-parola и запиша и обновя страницата, изтрия тези глупости и натисна вход, вижте,
Отгоре са ptr-име равно на dev, ptr-парола равно на qwe asd. Видяхте ли го това? Не знам отзад. Вижда ли се отзад? Добре. Ми, разбрахте оттам къде идват. Сега единственото, което стана, беше да ги обработим с PHP тези данни. Всъщност наистина да проверим, примерно, чрез PHP да изведем потребителското име и парола. Тоест въвеждаме някакви данни, остана единствено с PHP да вземем тези данни. Просто как? Първото нещо, което ще направим е да върнем, да не пише ptr-парол, защото не дразни. Юзернейм и да върнем form метод post. Така. Как се... Пише и PHP документ. PHP, да. Ето тук просто отваряме PHP. И нека да направим една проверка. Ето тук обаче на този бутон ще му дадем някакво име. Примерно логин. И напишем if... Сега как да вземем полето, знаете ли? Пишем долърче, долна черта, с главни букви, пост, логин. Всъщност, нека да направим просто var dump. Нали помните какво прави var dump? Какво правим и сега извежда стойността, какъв тип данни, колко елементи съдържа и така. Сега ако напишем var dump post и просто заредя това файл с .php, ще ми изведе array от... Много си момент сега. Секунда, само че... Да, казва, че това е масив, който няма никакви елементи. И всъщност чрез post ние можем да вземем тези полета. Като това е един гигантски масив, знаете как, какво е масив, нали? Как се... примерно, как се достъпват елементите на даден масив? Как да вземем само един елемент? И тук ключа му, всъщност. Ако е асоциативен. И тук, примерно, ако искаме да вземем username, гледаме input type text, name, ето това name взимаме. Копираме това name и го поставяме ето тук. Виждате ли? Поставям го, натискам Ctrl и Save да го запазя, обновявам страницата и каквото сега ще ни върне? Ще ни кажа, че всъщност юзернейм не съществува, което е така. Обаче нека първото, което направим, това нормално да ни се показва, тъй като ние все още не сме потвърдили формата, ние не сме изпратили формата. След като натиснем, внимавайте, натиснем бутона вход, вижте какво връща. String dev. Ако тук напиша примерно Albert Vision и натисна вход, виждате ли? Връща го. И по този начин с PHP ние можем да взимаме тези данни. Как ще вземем паролата, която сме записали? Айде сега. Как ще я вземем? Така. Сигурни ли сте? Не, да. Трябва да сте сигурни, защото всъщност е така. И като натисна F5 и потвърдя, че искам пак да изпратя формата, ще кажа string 0, тъй като нищо не бях изпратил. Ето сега като натисна вход, първото нещо, което ми показва е, че имаме string с дължина 3. Това ми е всъщност потребителското име. И второто нещо, което е паролата. Добре, айде сега да направим следното нещо. Да направим проверка, ако потребителското име, примерно е UKTC, и паролата е, примерно, UKTC-PASS, да ни покаже ти си пич. Как ще стане това? Айде сега, пич. Първото нещо, което трябва да направим е да проверим дали потребителското име и паролата съвпадат. Как става? Как проверяваме дали дадено условие е валидно? Тук какво пишем сега? Как да вземем потребителското име? Много е важно да го пишете с главни букви това пост. След това? Тук какво пишем? Username. След това? Искаме да проверим дали потребителското е UKTC. Така ли? Така. И тук?
сега трябва да проверим, освен че това е, трябва да проверим и паролата. Как става? Тоест трябва да проверим дали потребителското име и паролата. И паролата. Как се пише оператора за и? Два пъти знак. Така. Пост, тук какво пишем? Равно на. И тук, да, yells. Нещо си. Сега, тук казваме ти си пич. И ти не си пич, да. Ти не си пич. Сега, какво ще изведе, като заредя директно файла според вас? Ще изведе ония грешки. Ето. И ми казва обаче, важното е, че кажа, че ти не си пич. За да спрем тези грешки, най-отгоре в документа пишете пак PHP и пишете error reporting е all освен е notice. Това между другото, ако се занимава, това е просто нещо, което се научава с практиката. Но това ще го бутна в някакъв документ и ще го прати, ще го кача към материалите. Сега. Това какво прави, ми показва всички грешки, освен нотисите. Ето това е грешка от тип нотис. И ето сега, като презаредя файла, грешката ми се махна, но ми показва, че ти не си пич. Виждате ли, ти не си пич. Което е така, нали? Обаче, нека да съмитнем формата, обаче въведем някакви други данни, примерно нещо си. Натисна Enter. Какво извежда? Ай сега да пробваме UKTC и какво беше другото? Стана ли? Да, разбира се. Ето. Ето това ще го изведа на долната линия да се вижда така. Така. Обаче пък, ай сега малко сложни примера. Ако искаме това ти си пич и ти не си пич да се показва само ако формата е изпратена, само тогава се показва. А? Малко по-сложно става. Сега не. Така. Проста работа. Отгоре просто, над ето този if, ще сложим още един if, в който казваме, ако имаме пост логин, вижте, ето този бутон, ето този бутон също се изпраща. Този бутон също се изпраща. И просто трябва да кажем, ако имам пост логин, и тогава всъщност, изпълнявай това. И в if, да. Ако тук, примерно, е вход, тук какво ще е? И тук ще е вход. Да. И всъщност, винаги аз като пиша код, винаги когато имам submit, винаги първо правя проверка дали ето имам пост от името на бутона, защото то се изпраща. И сега нека да видим като заредя страницата без да го... Нищо не ми показва. Обаче, ако му изпратя някакви данни, ще ми каже нищо, защото нещо сме сбъркали всъщност. Просто и какво сме сбъркали? Ето тук, всъщност трябва да използваме функцията isSet, която всъщност проверява дали всъщност пост е изпратен. Аз това малко го пропуснах да ви го кажа. Изпратното, дали е сетнато, дали всъщност е... Да. И всяко става, ако ми тиснем F5, ето ти не си пич. Даже ето напълно да направя пълно презареждане, нали. Зареждам, нищо не ми показва. Обаче като натисна бутона вход ми казва, примерно ти не си пич. Така, обаче тук примерно ако искам да напиша UKTC и UKTC-pass и натисна Enter, ти си пич. Обаче ако формата не е изпратена, нищо не се показва. И всъщност всички пост, всички вход, системи за вход, всички системи за регистрация, всички големи, така. Всяка една система всъщност по-точно този механизъм. И всъщност вие вече се приближавате все повече и повече към създаването на големи, напълно функциониращи форми. Ма то тук се почва с логин и регистр. Може ли да се правим какво други минус? Аз съм го принесъл на тази линия. Или ти искаш отгоре бутона? Не, зум, аут.
да отдалечиш от самия текст, че не се вижда на края. Ctrl и минус. А, кое не се вижда, бе? Ctrl и минус. Самия код. А, чудесно. Че до края не се вижда. Аха. Всъщност, това е. Правим проверка дали бутонът е изпратен. Ако е изпратен, значи всичко останало е изпратен. И тук пишем, ако потребителското име, което е изпратен, това е юзернейм, на кое отговаряш. Input name. Така. Ако потребителското име е равно UKTC и паролата е равна UKTC-pass, ще каже, ти си пиш, ти не си че, ти не си пиш. А ако формата изобщо не е събритната, просто нищо няма да покажа. Просто нищо няма да покажа. Всъщност точно това е концепцията за формите. И по този начин вие можете да направите гигантски масив, в който се съхранявате непомерен масив, в който се съхранявате за всеки един потребител, юзернейм и пасворд и да проверите за всеки един, когато се логва дали са му поменили там. И всъщност точно тази задача има в домашното. Казахме метода GET, пак повтаряме. Той е по подразбиране и се използва за изпращане на нечувствителна информация. Тоест, примерно, търсачка. Това е перфектен пример за търсачка. Методът POST се използва за логин форми, регистър форми, за всякакви форми, които съхраняват важна информация. Презентацията ще бъде качена, таблицата също ще бъде качена. Казахме как да взимаме данните току-що. Ще дай да ако съм ги показвам. Може да си видим. My very secured password. Да. Да. Аз тия пара ли ползвам, в принцип? Тази пара не я ползвам, но ползвам някакви подобни с малки, с главни, с мене метата. Така си пишат да видим. Ето, три... Чак толкова не задълбочавам, много образно казвам, да. И както ви казах, много трябва да внимавате. Защото имаш точки за да и първо, ако се писа на гете. Да, защото е важно. Окей, ние казахме как да вземем от форма, която е пост. Обаче, ако формата ни е гет, как да вземем данните? Както ще не трябва само да вземем. Първото нещо, което е... Трябва да вече отгоре в формата и си ще покажа. Тук просто ще дам var dump get. Единственото нещо, което ще трябва да направим първо формата да бъде GET и след това с PHP вместо да пишем долна черта GET, ето тук, вместо да пишем долна черта GET, вместо да пишем, пардон, долна черта POST, пишем долна черта GET. И по този начин пак ще можем да си ги отстъпим. Ето сега, примерно, GET username. И нали, както и казах, тук също трябва да се сменя задължително. И всъщност нека да пробваме какво става. В момента ни връща нол, защото не сме изпратили, но след като изпратим формата, ето тук в адреса се попълва, виждате ли? Как е попълнено отгоре? Username равно на def и отдолу си не показва. А можем директно ето тук да си пишем някакви си параметри, примерно name равно на ясен. И за да взема ето това, за да го взема ето това от URL, какво трябва да направя? Ето за да го взема какво трябва да направя в кода, за да взема това ясен отгоре от адреса. Трябва просто да напиша get name. Ето, get name. Всъщност, какво става сега? Ми, ето, вземам. Ако искам да взема да напиша и възраст, пиша знакът i, age равно на, примерно, 15. Как да взема това age? Ми, get age. So simple. Идеята е, че когато тази форма е get, когато натиснете бутона вход, данните към формата се изпращат ето тук отгоре и чак тогава те може да се достъпят. Това е цялата концепция за взимане на данни от форма. Как се взимаха от пост в PHP? Как се взимаха в пост, данни, пост? Долна черта пост. А данни в GET се взимат с долна черта GET. Това е цялата философия. Това е. И това отговаря. GET отговаря на това.
И тук естествено трябва да си ги смените, в зависимост от какво ви трябва. И предпоследното нещо, което трябва да починим, всъщност, което вие трябва да направите, което току-що направихме, всъщност, do it, знаете какво означава тази абревиатура? Do it yourself, DIY, do it yourself, направи го сам, да, направи си го сам. Код системата проверява дали данните на даден потребител са верни. Потребителско име е LiveBeauty, в порой QWS. Това можете ли да се справите след тази лица? Всъщност, точно и сега, каквото направихме това, всъщност представлява тази задача. И тук в презентацията има даден код. И да. Много е важно, като пишете HTML, да пишете HTML валиден по стандарт W3C. А как да разберете дали ви е правилен по стандарта W3C? Кликате върху този линк. Кликате върху този линк, който ще го има в презентацията качен. Изчакате, превъзмогвате бързият интернет, нали? Така малко по-бързо да... Секунда, validate by user input. И всъщност ето тук си поставяте HTML-а. Много е важно да поставите само HTML без тия PHP неща. И всъщност как какво правите? Просто десен бутон върху страницата ViewPageSource, копирате това, поставяте го тук, натискате чек и сега не би трябвало да има никакви проблеми. Ето казва, този документ е успешно, нали, проверен в HTML 5. Резултатът е, че минава тест. Да провериш дали HTML-ът ти е валиден. Ето сега, примерно, взимаме на тази страница Правец.bg. Аз тук съм го отворил. И сега, ако го поставя тук, техният HTML, тук стават някакви магии, трябва от някъде да натисна бутона Revalidate. Примерно, най-вероятно, той няма да е особено валиден. Има само 13 грешки, което е много добре за голям сайт, между другото. Защото ако цъкнете тук google.bg, сте ли видим колко google.bg е валиден? Ето, примерно пише тук http google.bg и само гледайте, 30 грешки. За един просто Google. А facebook.com? Те бяха още повече, 36. Преди бяха стотици, между другото. А сайта на училището? Не, то трябва да има, между другото. Аз не съм го оптимизирал. Две грешки. Ама вижте, той не е в HTML 5, той е в HTML 4.0. А сайта на нашата академия... Гледайте, гледайте се. Ами, би трябвало да има. Две грешки пак. А. Много е странно, че в... Да, бе, верно то. Би трябвало да е в academy.com. Не, пак са две, защото то пренасочва от едното към другото. И те са две, нямам си идея, що HTML 5 фаща, но... Две грешки са добре. Две грешки са добре. А какви са тези грешки? Значи, много е важно, като пишеш HTML, кода ти да е валиден. Всъщност този валидатор проверява дали HTML ти е по стандарта W3C. А W3C е фирмата, която поддържа HTML. Като стандарт поддържа HTML като език. И чрез ето това validator.w3.org ти проверяваш дали кода ти е валиден. Е, ще имам кода ти. И аз ще държа на това многото домашно всичките цели вещите много да е валиден, защото ако не е валиден, естествено ще махам точки. Ти ще го провериш. Моля? Ти ще може да го провериш. Да, разбира се. Трябва ето тук да е зелено и да пише паст. Ето тук трябва да е зелено и да пише паст. Това ми е единственото условие. Продължаваме нататък. Ти показва ли ти къде са ти грешките? Показвам. Има настройки, там може да настроиш. Домашната работа е А4, една страница, 4 задачи, като 3 от тях сме ги направили тук. Тъй, че няма какво да се оплаквате, но възможно е, както стана миналата седмица, домашното да бъде малко променено, така че не почвайте да го правите от днес. Що? Защото може малко да го променя, още някоя задача да добавя. Тъй, може би не е. Но ако всичко върви добре,
ще са 4 задачи и още взето. Това беше супер. Това беше супер. Това беше супер.